Днес, 28 декември, в Испания се празнува Деня на шегата, по средата на коледния период. Празникът се казва Día de los Santos Inocentes, Денят на невинните светци. Защо се казва по този начин? Произхода на празника има тъмна история в едно от библейските събития, известно като клането на невинните. Това е историята, в която цар Ирод разбира, че се е родил новият крал на евреите, Исус, и става много ревнив, започва да се притеснява за властта си и затова заповядва всички момчета, малки дечица, бебета под 2 годишна възраст в целият Витлеем и околностите на Витлеем да бъдат избити. Тази нощ много невинни души умират и затова Сантос Иносентес означава невинните светци. Ирод обаче бива измамен. Тук е и връзката с това, че ние мамим на този ден приятелите си. Ирод бива измамен от своите приятели, защото те му казват, че Исус по това време е в Витлеем, но всъщност се оказва, че той е в Египет с Йосиф и Мария. Как обаче поначало тази тъжна история се превръща в ден за веселби и шеги? През средновековието, по време на зимните празненства, се появява един празник, който се казва La Fiesta de los Locos, или празненствата на лудите хора. На този ден абсолютно всичко е било разрешено. Пълен на разврат и веселба. Църквата, притеснена от този разврат, решава да сложи контрол върху това, което се случва и да свърже този празник с избиването на невинните души от библейската история. Така към днешна дата, на този ден, атмосферата на празника е забавна, правят се шеги, майтапи с приятели и семейство, точно както и ние правим на 1 април в България. А най-известната шега е ето тази. Това е фигурка, изрязана от хартия, която представлява фигурката на дете. Шегата се казва Иносентада. И шегата представлява тази фигурка да я залепиш на някой човек на гърба. Без той да разбере. И когато разбере, ти казваш Иносенте, Иносенте, невинен, за шегата. Традиция е също да се купуват и неща от коледните базари за шега, които се продават на 28 декември, като например прах за сърбеж или фалшиви мастила, перуки и други неща, с които може да направите шега с приятели и роднини. Медиите също се включват на този ден, като по новините се съобщават небивалици и измислени новини, не само по новините, а и също във вестниците, в интернет. А в някои области на Испания има друг вид специални празненства на този ден, като например интересно ми се видя, че в Аликанте има фестивал на този ден, който се казва Festa de les Enfarinats. И това е фестивал, който включва битка с яйца, брашно и също пиратки. За повече видеа, свързани с традициите и обичаите в Испания, не забравяйте да се абонирате за каналът ми. До скоро!